Здравейте и добре дошли в новото ми видео на Drag Racing Street, където ще говорим за новия апдейт и за като цяло новия Discord сервер. Така, мисля да започваме. Първо, искам да ви кажа апдейтът, че съм на 27 части и ми остава една част, за да фокусетна Subaru-то. Имам 3400 зелени. След тази вечер, като вземем кутиите, сигурно ще го фокусетна и ще връщам борчета. Така, нека да започваме с новите неща в апдейта. Първо, има нови аватари тук. Ето този тук, който аз съм си сложил. И ето този тук, който и двата аватара не са лоши. Но аз си ползвам ето този. Така, следващото нещо е, че секунда само. Team Competition започва от 1 февруари, утре. И ще бъде вече 28 дена. Разбрах, че има някаква промяна в точките. Не знам точно какво беше, но съм сигурен, че има някаква промяна. Така. Другото ново нещо, което беше и една от най-добрата новини. Една от най-добрата новина е, че вече има нов G-Swap G-Stock топ-вогла. Ето тази тук. Porsche Boxer GTS 4.0. Тя е топова и за сток и двигателят е топов. Лично на мен ми допада тази кола, бих я направил. Сега ще си покажа и топът. Така, ето виждате тук, те които са успели, виждате, че има още хора, защото мисля, че е пуснал при няколко дена. Да, дава наистина, има разлика в коните и в времената и то големи. Да. Още другото нещо е, че дашбордът има стар дашборд. Виждате, ето, мисля, че може да го пробвам, ако някой от вас би искал. Даже ще го пусна да го видите как изглежда, тия, които не са си го купили. Лично аз не мисля, че някой ще може да сменя с това нещо. Поне аз бих се бъркал наистина много. Ако играя за топ, няма шанс просто да успя да превключа. Виждате, на мен не ми допада. Това е лично мое мнение. ES2. Така, хора, искам да ви съобща нещо. Знаете, че каналът вече е отворен и правя giveaway. Запишете се, там има описание. Трябва да се абонирате за канала и да реагирате на съобщението, което е изпратено в главата giveaways. Отивайте там, влизайте и се регистрирайте за giveaway. Ще бъде стигнали на 10 февруари. Чао, късмет на всички и до нови срещи!